Здравейте, Ютуб! Аз съм Nixon Place и с мен е Силен Спри. Капо! Здравейте, Мишлин! Ямал съм! Какво? Сървър е лагва тотално. Не, аз не виждам лаг. Мястото де са хитам едно граш, че и съм потом да къде си? Би една овца тук. Кьорцак. Аз се потроших. Не, така е. Вие аз се потроших, чек, сериозно ти кам. Оставях на 5 сърца. Ай, мърда е. А, не можах. Йес. Аре, саванът, аре саванът, саванът. Защо? За къси, здравей. За къси. Окей. А къси из лох, а къси из лайф. Няма е. Ей, също вече мога да. А може би не ми дава... Право се сърпа на лагба. Ама като за фри хост, какво очакваш? Не. Да. Ама... Къде си? Не, не лагба, там просто сигурно, защото е било спаун. И понеже е сървър... То се генерират в момента сървър, чинкове и такива работи. И за това. Да, бяхме направили една поредица, не знам точно докъде бяхме стигнали. Но, си преселях в компютъра и въобще когато го правих не съобразих, че може да ми трябва сървър вътре. И тотално забравих за него. Затова в момента сме на нов уърлд. Между другото имам много интро. Да и вече сигурно сте го видяли. Мойто, кога ще готово, знаеш? Някой да имаш? Не. А я готова. Как ти обрадърваш? Никога. А, what the fuck? Бах ти готми ми е зайк. Риб зайк. Мри бе. Чак черно-бял е. Зайк до матинец. Аз играя с Faithful. Той не знам с кой играе с Default Match. С Default съм, не. Мишката чува ли ми се? Некичко. Защото много штрака. Моята мишката преди да взема блудито. И тая ефър текне и само като леко натисна десни ляво, той се чуваш сигурно у вас. Това е гадно за вечерите, които играеш. Не, особено за мен не е много гадно. Да, ама смисъл такъв. Ти не си като нас, смисъл такъв. Като мен по-точно. Ти си само дете сейчас. А ако вземеш някъде едно вълна, ще е добре. Аз имам път. Ами ако намеря някъде една овца, ще е добре. И плюс това съм сам на етажа, нали няма кой да пречи. И тая мишка много обича. И тая мишка си купих само единствено, защото ми казах, че е много штрака. Сериозно ли? Да, аз обичам штракащи мишки. И това блудито сега ме е тук в кофти, защото ми штрака и... Дай си ги сменим. А, не. И у нас за 8 леви излезе много читава. Ма в смисъл такъв при моите има някакво значение в кой ъгъл на бутона ще го натиснеш. Еми да, той тук е и при будито, ма. Ако го натисна по-отпред, не се чува никакъв звук, ако натисна отзад. Се чува някакво штракане. Се скърцане. Дефишен си, че е нормал между другото. Да знаеш. Окей. Okay. Затваря го ли така? Колко дървета имаш? Чакай, аз направих крафтинг. Колко дървета имаш? Не разбрах. Няма да ти кажа. А я на...
Тук има една крава, която ще бъде застроена много жестоко. Окей. Я още към е. One hit. Имаш крафтно. Къде си? Крафтно ли си нещо? Нищо. Окей. Ти къде си? Събирам си тухли. Не, не, беру си тухли. Скъпеше. Да. Имаш ли някакви цигани, господарен ефири? Вие какво правите тук, е? Берем си тухли. Имаш ли 8 сон да направи една печка? А, да, изчакай. Да. Изчакай само да снимам малко музиката, защото... Хвърли ми да ходя да печа. Изчакай и махни се малко. Ей, много си бабе. Дай ми го това. Добре, дай ми 8 дни да направя една печка и един колко. Чакай малко, човек. Коли боже. What the fuck? Ай, че ще умра от глад, бе. И аз почнах да умирам. А, ми ти се сетиш. Макни, бе. Изпечи там малко. Вземи си сега това първото. Дай, че рипец. Аз сега ще взема кол. Отдолу. А, една крава ми дропна 3. Шет! А, аз ще дойда след малко, защото телефон ми звъна. Пак съм тук. Всичко фризна. Мен не е фризна и от фризна. Събрахме кол, той говори по телефона, защото е блок. Направихме се инструменти от събрания дълкавостон. И в момента печем храна. Между другото стъмва и трябва да търсим място. Ето това. Но там ги има. Вземи ги, вземи ги ти, ако искаш. Окей. Ще да кажа, що не си го направя на крафтинг стейшн обаче. Нали? И се усетих, че не графи да бист. Ето тук фадърва много. Ела, къде си? Ето ме това. Ай, яда. Окей, мерси. Едно, две... Направо да си селваме тук. Що? Не ми, какво ще плам тук? Ми... Чай се изпечи, това и се махаме. Не ми, да, да. Аз ще ми ги за мен. Давай, давай, аз имам 5, не ме закуси. Аз ще засила тази крафт. И е тази крафт. Сложи ги, сложи ги тук. Чакайте да ме е тази крафт. Добре, от всичките ти крави, които убихме до сега, колко кожи? Зомби отзад. Колко кожи имаш от всичките крави, които убих? 5. Аз имам една. Ох, аз съм убил самата крави. Аз мога да си направя... Бутуш, нали така? Да. Много съм зегиз. Да. Аз съм малко болен. Бухам като... Къде съм ще? Чакай, братва, не съм ли ти дал? Дал си ми? За какво се хаба за един трасинг? Ай, събираме дърва. Е там, ония двете дърва първоначално. Тихо. Следващия път, когато почне да снимам, ме подсетя се изключа звука на телефона. А, въобще не ме интересува за твой звук. От кога не съм играл Майнкрафт? А, ти къде си? Не, там купая, не да купая. Сикай, не дърве. О, тук ме не към... Ела към мен, дей. Е, аз не знам къде си. Еми, аз качих нагоре към планината. Аз лезах надолу. Аз си виждам никой.
не стоиме. Стои там. Ето ме отгоре съм точно. Аха, иде. Айде ма. Или нагоре. Нагоре? Окей, чакай. Добре ти нагоре. Клифър. Къде? Fuck you, мафака. Fuck you, мафака. Нали като предишните серия, аз съм паднал и викам, не дей, че падна! Или какво беше? Нещо така. А, можем да легнем да спим вече. Къде? Все още не. Секунда, все ще направя да легна. Няма да е лошо. Ти къде отиде сега? Те се знах надолу. Е, защо? За да убия овцете, може би. Тук е някакъв чист черен заек. А, виж колко е сладък. Ай, лагай. О, зомбито точно. До тебе. А, what the fuck? Добре, защо ми дай да легна като зомбито точно до мен? Не знам. Спим по 25 минути, не мога да спим, нали? Изи. Колко дървеса имаш? Малко. Аз съм 52. Ехе. Ама сега как си? Голяма рут. Какво рани? И? Се готи. И? Умри скелет. Крипър, крипър, крипър! Не пите. Добре, няма. Хайде да трепваме тия пръсъдица. Гъци, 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 жоре. Иги. Купа се тупа така дропи. Не знам, аз съм си го направил окното на 120 и нямам никакъв проблем. Аз ще си пусна висенка, за 60 ме локнато. И дропът ти, и дропът ти пия само 30, нали? Не знам, ай преди сме седи 120, обаче дропа и не по-малко. Защото аз имам една камара бокуци. Не ми трябва въобще да се включи. Шумра, глава. Да. А, къде скажеш, бе? Не знам, тук някъде самата, за да имаме просто тези божествени приятелчета. Okay. И саванта е равна по това. Има зайци. Е, тук. Какво смешно има? Нищо. Окей, ти копай тук нещо, там аз ще ходя още дърва. Добре. Няма, тия, които са близко до нас, дървата не ги пипи. Окей. Okay. Само това, че вече го посах, какво ми кажеш. Снимай координати. Чакай си ги снимам след. Как снимаш с това? Лево две. Снимка готова. Тутуру, тутуру, тутуру. А тук е толкова тясно там, къде ми е пада, че направо почнем в такъв. Аз ли съм видала? Не. Покали ми? Не. Покати? Да. Някой да е колко дълго стана клипа? Никаква. Бъдете ми от сигурно. Или 10. Слабиеш ли? Слабиеш ли? Слабиеш ли? Да. Ти знаете как скачат. Чакайте! Монаци! Това не мога убить 20. Аз събрах дърво. Един стак 15 и 14. Не спаш. Няма да я зле да си кажеш координатите, защото се губих. Аз сега докато отворя папката си мисля. Аз ще ставя. Окей. И тук сме.
Но не за дълго. Да, защото... Това мислим да е първи епизод. И... Той е от сезон 2 на нашето отседаване. Се видим, когато се видим, се чуем. Като се видим, защото някак се видим, без да се чуем. Се чуем, брат. Да. Чао. Чао.